За четвърта година античният керамичен център в Павликени приема занаячи от цялата страна, които демонстрират работа с гранчарско колело и украса на керамични съдове, ковачество, монетосечене, работа с кожа и изработка на бижута. Това е един от най-добре запазените производствени центрове за антична керамика в Югоизточна Европа. И днеска ще представя една фиала с цени от Хераколес. По принцип занаятът не е лесен. Значи не всякой казва, че може да кое. Ръчно изкованите съдови, било предмет, било съд, не знам какво ще е там. Да, търсени са, но от рядко хора, които могат да оценят. Интересното при керамичния център, че намираме запази над 51 антични керамични печни. Тази шайба, която е горе отдолу, на една дълга ос, отдолу има също шайба, която е доста по-голяма и по-тежка. За да може, когато го я ритнеш с крак, да има добра инерция. Всъщност това е първообраза на гранчарско колело. Самия занаят първо е интересен, но последните години много малко хора се занимават с него. Организаторите бяха помислили и за най-малките, които трябваше да откриват керамични фрагменти в пясъчник. Археолог от музея им преведе беседа за античната керамика.